И здравейте, дами и господа, аз съм Васко и добре дошли в днешната класация. Съжалявам, че нямаше клипове толкова дълго време, но имам една много лоша новина за вас. Няма да има клипове и в следващата седмица. Проблемът е, че заминавам на море, а преди да замина на море, тези 4 дни бях на планина и общо взето не бях в София. Сега се питате защо пък няма влогове. От морето ще се опитам колкото мога да направя поне 1-2 влога, така скълъпени, така малко с малката техника, която аз имам. А пък от планината нямаше какво толкова да снимам, тъй като не беше нищо интересно. Просто бях Рибарица, бях и в Велинград и бърбра. Та хора, дайте един палец нагоре на този видеоклип. Абонирайте се, цъкнете чана и малко съм изгубил форма. Но днес ще ви представя топ 10 най-екстремни рекорда в света. Всички тези рекорди са записани в книгата на Гинес и там всички тия глупости. Така че нека да започваме, нека се пробваме да събереме 50 харесвания на това видео и приятно гледане! Номер 10. Най-силният ритник в слабините. Заболяме като кучета. Слабините на Кибри Рой са били ритани толкова много пъти, че той явно спира да усеща болка. През 2010-та Рой е ударен в тестисите със скорост от 35 км в час и сила равняваща се на 500 кг, което е повече от достатъчно, за да запише името си в книгата на Гинес. Може би за някой това е доказателство за издръжливостта на човешкото тяло, но според нас си е чиста лудост. И според мен си е чиста лудост. Номер 9. Най-възрастният човек летял върху крилото на самолет. През 2013 година британецът Томас Лакей прелита върху крилата на самолет между Дъмфрайс, Шотландия и град Дериф в Северна Ирландия. Томас е на 93 години, в деня, в който влиза в книгата на рекордите и доказва, че никога не е късно да постигнеш мечтите си. Номер 8. Най-откаченото сърфиране. На 8 ноември 2017 година бразилският сърфист Родриго Кокса прави най-откаченото сърфиране в живота си на плажа Назаре в Португалия. Той успява да покори вълна с височината на 7-етажна сграда или по-точно 24 метра и 38 сантиметра, което го превръща в световен рекордьор и жива легенда сред сърфистите. Номер 7. С хеликоптер върху раменете. Франц Мюлнер определено е корав човек. На 7 април 2017 година той успява да вдигне хеликоптер и да го сдържи достатъчно време на раменете си, за да счупи световния рекорд. Теглото на машината е цели 900 кг. Номер 6. Най-високия скок в плитък басейн. През 2014 година американецът Даран Тейлър скача от височина 11 метра и 30 см и се приземява невредим в басейн плитък 30 см. Освен този шантов световен рекорд, през същата година Тейлър поставя и друг рекорд. Скача от 8 метра височина в басейн, обгърнат в пламъци. Топ, чакай, от аз ако скочим от едно басейнче, така топлитко, аз скочим малко по-високо и като си дрънем баджака е кофти. Номер 5. Най-високото гмуркане от скала. 27-годишния Ласо Шалер полита над 58 метров водопад в швейцарските Алпи. Месеците подготовка за скока дават резултат и Ласо става първият човек гмурнал се успешно от такава височина. За сравнение, кулата в Пиза е висока около 56 метра, а той е скочил от 58 метра. Смятайте какво нещо е това! Мене ме е страх от басейна, са гмурна кът повец. То снег. Номер 4. Скок с мотоциклет. На 29 март 2008 година австралиецът Роби Марисън влиза в историята като първият човек прескочил разстоянието от 106 метра и 98 см с мотора си. Интересното е, че той чупи два рекорда два пъти за една вечер. При първия си скок скачат 104 метра, които са достатъчни да подобри стария рекорд, но не е доволен от резултата и прави втори. Номер 3. Балансиране с автомобил върху главата. Джон Еванс успява да задържи на главата си мини купър за цели 33 секунди през 1999 година, тогава съм се родил, и става рекордьор в тази странна, но опасна дисциплина. Колата е без двигател, но теглото й остава доста внушително, 160 кг. Еванс определено има дебел врат. Номер 2.
Опасно чупене на кокосови орехи. Тук става въпрос за рекорд за най-много размазани кокосови орехи с превръзка на очите, разположени около тялото на човек. Да, доста шантаво занимание, но ето че индийците Карамджит и Кавалмджит Сингс не само го практикуват, но и са най-добрите в това. За една минута Карамджит успява да струши 35 кокосови ореха, използвайки 25 кг чук, докато е с превръзка на очите, а Кавалджит лежи на земята, обграден от екзотичните плодове. Опасно, но зрелищно. Честно, и аз не можах да го свам този рекорд. Не имам си идея. Номер едно. През 2020 година астронавтът Феликс Баумгартен успява да постави цели 3 рекорда с легендарния си скок от ръба на космоса. Той е първият човек, който преминава звуковата бариера и успява да реализира най-дългото свободно падане в историята. Впечатляващото постижение и перфектен пример за силата и възможностите на човешкия дух. Та хора, надявам се класацията да ви е харесала. Ако е така, струшете този лайк бутон. Нека се опитаме да направим 50 харесвания. Така, абонирайте се, цъкнете чана и честно казано, малко копипейсна, както и да е. Честно казано, като се върна от морето, ще има нови клипове. Имам и една нова идея, която ми дойде, след като гледах видеото на един човек, но ще го споменеме, когато започнем тази нова поредица. Също така, да я знам какво друго. Просто да ви кажа чао-чао и съжалявам, че ми нямаш толкова дълго време, но мащава ви, ще се върна. Целувки и бай-бай!